социални и кариерни умения. Този курс се основава на кариерния модел DOTS, където D означава вземете решения. Планирайте действията си, поставете си цели, приоритизирайте задачите си, научете се да взимате информирани, отговорни и честни решения. O означава проучете своите възможности. Разберете тенденциите на пазара на труда, изискванията на индустрията, образователните пътища и перспективите за кариера. T означава научете се да правите преходи. Развийте уменията си за трудова заетост и инициативност, подобрете уменията си за нетворкинг и изграждане на личен брандинг. S означава опознайте себе си. Определете своите силни страни, умения, нужди, ценности, интереси, стремежи и мотивация. Полезен съвет за материалите на английски език. Този обучителен модул съдържа връзки към външни ресурси, като вдъхновяващи видеоклипове и полезни статии на английски език. За да преведете видеоклиповете на вашия език, най-напред отворете линка на видеоклипа и кликнете върху иконата за настройки. После кликнете върху Subtitles CC и изберете Auto Translate. Ще се покаже списък с езици. Потърсете в списъка и изберете вашия език и субтитрите ще бъдат автоматично преведени на него. За да преведете статии на вашия език, отворете страницата с браузъра Chrome и след като кликнете с десния бутон на мишката върху страницата, можете да използвате автоматичния превод на вашия език. В този модул ще научите за мегатенденциите в обществото и как те оформят света на труда, надежни източници на информация за пазара на труда, глобални прогнози и основните изводи от тях, тенденции в развитието на професиите, възникващи работни места в контекста на технологичното развитие, преминаване към устойчивост и гиг икономика, прогнози за ръста на работните места и възможности за трудова заетост в различните сектори вследствие на прехода към кръгова икономика, разбиране на пазара на труда и мегатенденциите. Информираност за пазара на труда. Информираността за пазара на труда е способността да се разбира променливото естество на труда и как тенденциите в обществото и икономиката определят търсенето на умения, динамиката на индустрията и очакванията на работодателите. Тя помага на хората да вземат информирани решения за своята кариера и да се адаптират ефективно към промените в сферата на трудовата заетост. Информираността за пазара на труда включва оценка на достоверна информация, свързана с кариерата, от надежни източници и информираност за бъдещите изисквания за работа. Необходимо е при кариерното планиране, търсенето на работа и адаптирането към промените в индустрията. Развийте тази способност, като проучвате тенденциите в бранша, посещавате панаири за работа и следите новините за пазара на труда. Как да я демонстрирате? В живота, като се информирате за развитието на индустрията. В автобиографията си, като включите изследвания или проекти, свързани с пазарните тенденции. По време на интервю за работа, обсъдете как пазарната осведоменост влияе върху професионалните ви решения. На работното място използвате информация за индустрията, стратегическото планиране и дискусиите. Кой може да предскаже бъдещето на работните места? Въпреки че е трудно да се предвиди бъдещето, съществуват няколко официални и авторитетни организации, които предоставят данни и прогнози за бъдещето на работните места. Тези организации провеждат изследвания, анализират тенденциите и изготвят доклади, които предлагат информация за развитието на работните места. И може да видите списък с някои от тези организации. Вие от своя страна може да направите
собствен списък с надежни и уважавани източници, свързани с тенденциите на пазара на труда и бъдещите перспективи за вашата страна. Какво представляват мегатенденциите? Създаването на осведоменост за пазара на труда е невъзможно без разбиране на мегатенденциите. Това са дългосрочни, трансформиращи сили, които значително оформят и влияят върху различни аспекти на обществото, икономиката, технологиите, демографията, околната среда и геополитиката. Мегатенденциите обикновено се разгръщат в хода на големи времеви периоди, често продължаващи десетилетия, и имат потенциала да преобразят индустриите, да предефинират социалните норми и да повлияят на начина, по който хората живеят и работят. Примери за мегатенденции са бързият технологичен напредък, демографските промени, климатичните промени, глобализацията, разцепването на света и промените в поведението и предпочитанията на потребителите. Мегатенденцията климатични промени. Мегатенденцията, свързана с изменението на климата, означава дългосрочното и трансформиращо въздействие на глобалните климатични модели върху околната среда, екосистемите и човешките общества. Тя се дължи на човешките дейности и по-специално на отделянето на парникови газове, което води до явления като повишаване на температурите, екстремни метеорологични условия и промени в екосистемите. Тази мегатенденция подчертава спешната необходимост от устойчиви практики, стратегии за смекчаване на последиците и мерки за адаптация, за да се справим с мащабните последици от изменението на климата. Последиците от мегатенденцията, свързана с изменението на климата, са широко обхватни и включват заплахи за биоразнообразието, повишена честота на природните бедствия, нарушения в селското стопанство и водните ресурси, както и повишаване на морското равнище, което оказва влияние върху крайбрежните общности. Освен последиците за околната среда, изменението на климата поставя предизвикателства пред глобалната продоволствена сигурност, общественото здраве и социално-икономическата стабилност. Решаването на тази мегатенденция изисква международно сътрудничество, устойчиви политики и иновативни решения за намаляване на въглеродните емисии, преминаване към възобновяеми енергийни източници и изграждане на устойчивост в уязвимите общности. Мегатенденцията, свързана с изменението на климата, подчертава необходимостта от колективни действия за смекчаване на неговите въздействия и за създаване на устойчиво бъдеще за планетата. Мегатенденция демографски промени. Демографските промени се отнасят до дълбоки промени в състава и разпределението на населението в световен мащаб, нарастване на населението, застаряване, урбанизация и миграция. Тези промени се дължат на фактори като подобрено здравеопазване, икономическо развитие и социални промени. В света се наблюдава значително увеличение на дела на възрастните хора, което води до демографски дисбаланс с потенциални последици за социалните системи, здравеопазването и пазарите на труда. Тенденциите в урбанизацията водят до промени в начина на живот, изискванията към инфраструктурата и разпределението на ресурсите. Освен това, миграционните модели оказват влияние върху културното разнообразие, динамиката на труда и социалната интеграция. Справянето с последиците от демографските промени изисква проактивни политики в областта на здравеопазването, социалното благосъстояние и градското планиране, за да се гарантира устойчиво и приобщаващо развитие, съобразено с променящия се състав на населението по света. Демографски тенденции. Населението на света надхвърли 8 милиарда души и се очаква до 2050 година да достигне 9,8 милиарда. Това засилва натиска върху основни ресурси като храна, вода и енергия, което води до екологични проблеми и потенциален недостиг на ресурси. Освен това, бързото нарастване на населението поставя предизвикателства пред здравеопазването, образованието и социалната инфраструктура. Нарастващата концентрация на хора в градските райони често се свързва с икономическото развитие и възможностите, тъй като градовете се превръщат в центрове за иновации, заетост и културен обмен. Тя обаче поставя и предизвикателства,
като например повишеното търсене на инфраструктура, жилища и услуги, което води до проблеми, свързани с качеството на живот, като пренаселеност, натоварен трафик и други. Демографски тенденции, застаряване. Светът е на прага на демографско събитие, при което се очаква скоро възрастните хора да наброяват повече от младите, което няма прецедент в човешката история. Заради намаляването на раждаемостта и увеличаването на продължителността на живота, застаряването на населението ще продължи и дори ще се ускори. В световен мащаб се очаква хората на възраст 65 и повече години да съставляват 11,7% от общото население през 2030 година и 15,8% през 2050 година, в сравнение с 9,3% през 2017 година. Демографски промени, недостиг на таланти. Докладът на Manpower Group сочи, че 77% от работодателите в световен мащаб срещат трудности при попълването на длъжностите, което е най-големият недостиг на таланти от 17 години насам. Годишното проучване обхваща 39 000 работодатели от 41 държави. Според доклад на Корн Фери, до 2030 година в световен мащаб ще има недостиг на таланти от над 85 милиона работници, което ще се дължи основно на демографските промени. Този недостиг обхваща различни сектори, включително здравеопазването, технологиите и производството. Това представлява сериозно предизвикателство за организациите, свързано с конкуренцията за квалифицирани работници, повишените разходи за труд, възпрепятстваната способност на компаниите да отговарят на пазарните изисквания и пречките пред икономическия растеж и иновациите в по-широк мащаб. За да се справят с тези предизвикателства, правителствата предприемат различни мерки. Инвестиции в образованието и развитието на работната сила, политики за удължаване на пенсионната възраст и стратегии за привличане и задържане на таланти на все по-конкурентния глобален пазар на труда. Недостиг на таланти в световен мащаб – причини. За навлизане в пенсионна възраст на значителна част от работната сила ще продължи и тенденцията на загуба на опитни специалисти, което ще доведе до недостиг на знания и умения в различни отрасли. Освен това, по-ниската раждаемост в някои региони води до намаляване на броя на млади работници, които навлизат на пазара на труда. Бързото развитие на технологиите води до появата на нови длъжности, като например специалисти по данни и киберсигурност, но липсват хора с необходимия опит. Правилата за имиграция и икономическите проблеми още повече затрудняват намирането на добра работна ръка. Геополитическата несигурност, причинена от Брекзит, пандемията от COVID-19, руската инвазия в Украйна и търговското напрежение между САЩ и Китай доведе до несигурност на работните места, ниски заплати, ограничено кариерно развитие и закриване на предприятия. Тази ситуация принуждава все повече млади хора да избират работа на свободна практика, а при наличието на толкова голям избор, на компаниите им става все по-трудно да намерят подходящите служители. Демографски промени, миграция. Днес повече хора от всякога живеят в страна, различна от тази, в която са родени. В света има приблизително 281 милиона международни мигранти. Това е 3,6% от световното население. Положителното въздействие върху пазара на труда включва по-голямо разнообразие, иновации и динамична работна сила. Мигрантите често изпълняват съществени роли на пазарите на труда, като се справят с недостига на умения и подкрепят икономическия растеж в страните на местоназначение, като същевременно изпращат обратно 15% от приходите си в родните си страни. Възникват обаче и предизвикателства, сред които са потенциалното натоварване на социалните услуги, конкуренцията за работни места и дебатите за културната интеграция и равните възможности, както за мигрантите, така и за местното население. Миграция – фактори. Факторите за миграция на хората са различни, което затруднява прогнозирането на този процес. Някои от основните фактори, тласкащи към миграция, са бедността и ограничените възможности, политическите конфликти и насилието, както и промените в околната среда. В
края на 2022 година 108,4 милиона души по света са били принудително разселени в резултат на преследване, конфликти, насилие, нарушения на правата на човека и събития, които сериозно нарушават обществения ред. Международната организация по миграция към ООН очаква, че до 2050 година климатичните промени ще принудят 125 до 216 милиона души по света да мигрират. Мегатенденции – глобализацията срещу фрактурирането на света. Глобализация и взаимосвързаност. Глобализацията свързва икономиките, културите и обществата, което води до увеличаване на търговията, културния обмен и геополитическата взаимозависимост. Последствията са свързани както с икономическите възможности и предизвикателства, така и с културния обмен и необходимостта от ефективно международно сътрудничество при решаване на глобални проблеми. Какво представлява света на фрактуриране? Глобалният пейзаж се характеризира с нарастваща геополитическа конкуренция, като националните държави се борят за влияние, а светът се обединява около големи сили. Тази тенденция се характеризира с нарастване на национализма, приоритизиране на националната устойчивост и обръщане на държавите навътре към себе си. Вследствие на това се наблюдава нарастваща поляризация на нациите и засилване на дестабилизиращите действия от страна на някои държави. Това преминаване към локализация и протекционистки мерки има последици за хората, тъй като може да доведе до повишаване на геополитическото напрежение, икономически влияния, предизвикателства за глобалното сътрудничество и предефиниране на националната идентичност и приоритети. В съчетание, тези мегатенденции създават сложна и динамична глобална среда. От една страна, глобализацията улеснява безпрецедентните нива на свързаност и сътрудничество, като дава възможност за обмен на идеи и ресурси. От друга страна, тенденцията за фрактуриране на света внася елементи на конкуренция, протекционизъм и съсредоточаване върху националните интереси, като поставя под въпрос принципите на глобалната взаимозависимост. Съвместното съществуване на тези мегатенденции означава, че глобалният пейзаж се характеризира с деликатен баланс между общите глобални интереси и преследването на индивидуалните национални приоритети. Предизвикателството се състои в това да се управлява това напрежение, за да се намерят синергии, които насърчават международното сътрудничество, като същевременно се зачитат уникалните нужди и стремежи на отделните нации. Постигането на този баланс е от решаващо значение за ефективното справяне с глобалните предизвикателства и за осигуряването на устойчиво и приобщаващо развитие. Разпространението на тези тенденции може да бъде различно в отделните региони и може да бъде повлияно от променящото се политическо ръководство, икономическите условия и глобалните събития. Пандемията COVID-19, например, оказа влияние върху динамиката на двете тенденции, като някои твърдят, че тя може да доведе до преоценка на глобализацията и наблягане на националната устойчивост. Социални трансформации. Социалните трансформации са повлияни от различни фактори, а именно геополитическа несигурност, COVID-19, климатични промени, технологични развития, тенденциите на световния пазар на труда, гиг икономиката, застаряващи общества и като цяло демографията. Войната в Украйна също повлиява тенденциите на пазара на труда. Какво е въздействието върху икономиката и пазара на труда? Войната в Украйна доведе до мащабна хуманитарна криза, в резултат на която над 12 милиона души бяха разселени, а повече от 13 милиона се нуждаеха от спешна хуманитарна помощ, което остави траен травматичен отпечатък върху населението. Икономиката на Украйна е сериозно засегната, а глобалните последици от конфликта се разпростират върху стоковите пазари, търговията, финансовите потоци и пазарното доверие. В Украйна са загубени 5 милиона работни места, а повече от 5 милиона бежанци са избягали в съседните страни, половината от тях са в трудоспособна възраст.
Натискът върху пазарите на труда и растящата безработица в съседните държави се засилват от загубата на работни места за работници-мигранти от Централна Азия в Руската федерация, което допринася за значителни икономически загуби като цяло. Тази ситуация допълнително се усложнява от понижените прогнози за растеж и от двойната прогноза за инфлация до почти 9% според ОИСР. Войната значително влоши краткосрочните перспективи на световната икономика, като засегна най-вече стоковите пазари. Цените на стоките, доставени от Русия и Украйна, включително енергията, пшеницата, торовете и металите, рязко се повишиха. Това покачване на цените на храните и енергията значително влошава бедността, продоволствената несигурност и инфлацията в много нововъзникващи пазари и развиващи се икономики. Съседните региони са изправени пред напрежение в основните услуги поради голямата вълна от бежанци, а икономическите щети, нанесени от Русия, засягат съседните държави чрез отслабени потоци от парични преводи, нарушени вериги за доставки и финансови мрежи. Финансовите пазари изпитват нестабилност поради повишената несигурност и геополитическото напрежение. Икономиките, вносителки на суровини, са свидетели на отлив на капитали и значително по-високи разходи по заеми. Освен това, очакваното затягане на паричната политика в развитите икономики се ускорява, което повишава уязвимостта от финансов стрес в нововъзникващите пазари и развиващите се икономики. COVID-19 и неговото въздействие върху труда и работните места. 114 милиона закрити работни места в световен мащаб само през 2020 година. Пандемията засегна най-силно секторите, в които има най-голяма физическа близост. Медицинските грижи, личните грижи, обслужването на клиенти на живо, дейностите в свободното време и пътуванията. Въздействието върху работниците в професии, които не могат да се изпълняват от дома, също беше тежко. Младите хора, необразованите, мигрантите, расовите или етническите малцинства и нископлатените работници бяха свръхпредставени на работни места, които не могат да се извършват от разстояние. Пандемията е намалила непропорционално заетостта и доходите на жените. COVID-19 ускори съществуващите тенденции в областта на дистанционната работа, електронната търговия и автоматизацията. Преминаването към дигитални транзакции стимулира ръста на работните места в сферата на доставките, транспорта и складовете. Увеличиха се виртуалните транзакции като телемедицина, онлайн банкиране и стриминг развлечения. COVID-19 предизвика и феномена голямото напускане през 2022 година, по време на което рекорден брой служители доброволно напускат работа. Пандемията засили 5 основни фактора, които предизвикаха тази тенденция: пенсиониране, преместване в други населени места, пренареждане, смяна на работната позиция в същия сектор или преход към друг сектор, преосмисляне на важността на работното място и нежелание за връщане в офиса. Мегатенденция – технологични сътресения. Технологичното сътресение е мегатенденция, която се характеризира с бързото и трансформиращо въздействие на нововъзникващите технологии върху различни аспекти на обществото, бизнеса и ежедневието. Напредъкът в области като изкуствения интелект, автоматизацията, биотехнологиите и интернет на нещата преоформя индустриите, поставя под въпрос традиционните бизнес модели и революционаризира начина, по който хората живеят и работят. Тази мегатенденция се дължи на ускоряването на темповете на иновациите, което води както до възможности, така и до предизвикателства, тъй като обществата се адаптират към бъдещето, управлявано от дигиталните технологии. Непрекъснатият стремеж към ефективност, подобряване на възможностите за свързване и създаване на нови дигитални екосистеми са основни елементи на технологичните сътресения, които оказват влияние върху всичко, от здравеопазването и финансите до производството и комуникациите. Последиците от технологичните сътресения са дълбоки и многостранни.
Положителното е, че те водят до повишаване на ефективността, иновациите и удобството, като трансформират индустриите и повишават качеството на продуктите и услугите. Също така обаче, технологичното сътресение носи и своите предизвикателства, сред които са потенциалът за промяна на работните места поради автоматизацията, етичните съображения, свързани с използването на усъвършенствани технологии и опасенията относно неприкосновеността на личния живот и сигурността в един все по-взаимосвързан свят. Мегатенденцията изисква проактивен подход към образованието и развитието на работната сила, за да се осигурят на хората уменията, необходими в една технологична икономика. Освен това, се налага да се обмислят регулаторни рамки, за да се отговори на етичните проблеми и да се гарантира отговорното внедряване на нововъзникващите технологии. Тъй като обществата се ориентират в пейзажа на технологичните сътресения, трябва да се постигне деликатен баланс между извличането на ползи от иновациите и справянето с социалните и етичните последици, които възникват в тази ера на бърз технологичен напредък.